Днес жителите и гостите на Златоград се върнаха назад във времето и се потопиха в автентичната атмосфера на пазарния ден от преди век. Повече от 300 души в старинни костюми участваха във възстановката, която се превърна в атракция за хилядите туристи в Родопския град. Репортаж на Величка Петкова. Кълдъръмените улици на етнографския комплекс в Златоград се изпълниха с народ. Редом се разхождаха знатни чорбаджии, граждани в костюми ала франга, муми в празнични премени. В дюкяните вървеше оживена търговия, занаятчиите работеха направо на улицата, артисти забавляваха множеството. Оригиналното пътуване назад във времето беше завладяло всички участници в празника. Какво ви кара да се обличате така? Много ни харесва. Този празник е традиция в нашия град. Чувстваме се горди, че сме българи и искаме да запазиме българското. Този дух е страхотен. Просто виждаш, че хората могат да се усмихват.